На сцената вече са певиците от популярната не само в България група Бистричните баби. Както виждате, до бабите са и техните наследници. Така прекрасните песни се предават според традицията от баба на внучка. Групата има своето място в списъка на ЮНЕСКО за явленията, очертаващи световното нематериално културно наследство. Област Разград, за също част от националната листа